Хора, нема новобранци. Той чупи стойки, Слави чупи кости. Емануела ли е най или има по-прости? Да ви черпе девойки. Айде бегом в туалетната по двойки. Търся контакти от мен дълъг шнур. Аз и ти, Шехерезада и Онур. Тая кака ходи даже по Фейсбука. Бил съм и бил приятел, ама във Фейсбука. Най-мразия червения килим. И рано сутрин Глория без грим. Нема бизнес, нищо не се продава. Аз обаче имам кратка обява. Много спешно си търся на старо всички албуми на Тони Стораро. Искаш ли мале майндеса, да й правиш мале компреса? Искаш ли мале майндеса, да й правиш мале компреса? Елеле, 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 келалами, келалами, елеле, елеле, келалами, келалами. Вече толкова известен, колкото исках, като бях девствен. Мила моя, луната е жълта. Ами Ругей ли е? Не, само гълта. Три големи пие, докато съм стейджбек. Нова мода ходи след моя спейшек. Харча много ток, повече от 3 села. А нова сладка, моли ми се яела. Имам нещо за тебе сладорано. Красиви спомени на спалня варано. Пусни парчето на Ванко и Васко. Ма знаеш какво? Звучи ми педераско. В тая криза трудно лекувам стреса. Стана време да си сменя Мерцедеса. Стана време и да коля и да беся. Стана време да им сложа компресор. Искаш ли мале майндеса, да й правиш мале